Здравейте, били мои хариботи, и добре дошли в едно ново видео, където днес се връщаме в проекта 3, където ще играем 3 рандом игри. И първото се казва Cleanest Window Service, където трябва да чистим прозорци и нещо се случва, което е странно. Ако тази поредица ви харесва и искате още по-добри видеа, ударете бутон за харесване, абонирайте се, станете харибо. И нека сега започнем, като цъкнем където пише Click to Continue. Тъй, че това е нашето бушче и Play. Нека им... О, този ефект ми хареса с изтривенето на Play. Hello, cleaning service. Здравейте, вие ли сте, нали, тя, които чистят? We have some dirty windows at home, има някакви мръсни прозорци в къщи. Ми, добре, ще се опитам ги почистя. But you are busy during the day, so your job would be done at night. Но през деня са заети и ако може да направим да ги почистим през вечерта. Don't worry about it though, you will be paid up front. Не се преснете, ще ви платим предварително. I will now send the address to you. Сега ще ви пратя адреса. Интересно, ще чистим прозорци през вечерта. Уау. Това са доста прозорци във всяка една стая свети. И ние сме вече в играта. Значи сме сами. Няма никой с нас. Мога ли да се върна прозор с тръгна? Не. Има невидима стена. Тук сигурно трябва да цъкна. Да цъкнем звънеца. Тъй пишеше. Ако може ли да ми пусне? Добре, мога ли фаза с моето микробушче? Може би не, чай, промо, спринт, скачане, нямам такива неща, клякане, не ми трябва явно, няма защо. Това е тяхната кола, която е паркирана на много странно място. Ями си лампички, фонтанче, що има такова фонтанче специално за тях, значи кешмани насяка е. Еми, нека видим се, почукай на вратата. Здравейте, идваме да чистим. О, сега почвам? Или, оп. А, добре, сега вече се вкарваме микробушчето. Нещо трябва да чистим. Но преди да започнем да чистим прозорците, искам да ви покажа новия вкус на кубети, който ето тук зад мен, заедно с вечера, който те ми изпратиха. А новия вкус на кубети е кубети сладка царица. Така че може вие да си ги купите в момента, ме ги по магазините и да ми пишете долу в коментарите дали ви харесват. А сега, преди да ги опитам аз, искам да ви покажа този вечер на кубети, който те ми изпратиха заедно. Така че сега трябва да го облека и него, така че нека видим. Опа, лянка, гледайте с вчера как ми ходи, а? Много добре, жълтишко, даже качука си на тук отзад, много добре. Но сега, нека пробваме новия вкус на клип да ви кажа какво ми става за него, макар че сме го пробвали в минали видеа. Ето, отваряме кубетите, както винаги. Кубети сладка царевица, така че знаете. Три пръста, три кубети, това е моята схема, тъй казвам. Царевица, моля, връщаме към лятото. Макар че в момента както навън е сняг, перфект. Така че отидете до магазина, вземете си новите кубети, пробвайте ги и напишете долу в коментарите какво мислите за новия вкус. На мен лично много ми харесва и колкото да ми харесва да си ги хапвам, някой трябва да отиде да чисти прозорците, така че нека се връщаме в играта. Започни да чистиш. Провери предметите. Значи сега използваме спрея. Сега се връщаме на прозорица. Пръскаме насякъде. Сега вземем хавлията. Това ми допада между другото, където трябва да сменяме от, нали, завъртаме се към предметите, завъртаме се към прозорците. Така че може да има някакви неща, които няма да забележат. Така че ако видите нещо, което съм пропуснал, напишете в коментарите. Вау, ето го. Чистия прозорец. Виждаме някак нещо като килер, че да знам. Move to next window, exit. А мога да излизам от това? Ако цъкне exit... Не мога да се тръгна. Трябва да се свърша работата. Добре, нека отиваме към следващия прозорец. Значи това е някаква баня и между другото, защо има кетчуп по прозорците? Имаме и гъб, обаче все още не са ми дали за нея да я използваме. Ето и трябва целият прозорец да го намокрим. Слагаме това, вземе гъбичката. Кой? Ой, сега ще трябва... Аз също вземе кърпата и сега ще трябва да вземе гъбата. Това е така, как кажа. Така, използвай гъбата. Добре, ще използваме гъбата. You may need to respray the window multiple times. Може, понякога ще се налага да пръскате прозореца няколко пъти, защото да може да махнете тези петна, които... Добре, това не го махнахме цяло, но що му казваш? И ето една чиста баня. Имаме доста работа, тъй че не мога да обръщам внимание на всеки един прозорец, обаче това нещо се вижда... А това само се вижда, май, че е фонтана. Но се е тая. Ние просто трябва да пръскаме и да чистим. О, тук има някой. Това е техния син или те да знам. Нека сега го напръскаме отново това. Здравей, пичага. Не ми обръщай много внимание, аз тук просто чистя. Добре, отново трябва да пръскаме. Какви са тези неща? Сло, пица ли си яло? Какво
Кой е това червеното? О, здравей! На този прозорец нищо не се вижда, тъй че... Ядем се, топ на повечето нищо не се вижда. Какво е това? Има някаква маска, което е странно. Той е прозорец готов ми. Добре, а това е една стая. Все още не знам какви са тези неща, които чистим, тя петна, ама се тая човек куплащат хубави пари, все пак е вечерта. О, майко, че ме оплашвали, това е само паяче. Не трябва да се плашим от паячето, което просто избяга. Айде, още един прозорец готов. И дотиме към следващия. О, това вече е тук. Това тук е входната врата. А, мисля, че има някой тук на някакъв диван и си гледа телевизия. Все пак си от тях. О, здравей! Еми, господин, ето ти един. Какво е това светулка? О, боже мой, от колко години не съм виждал светулка, човек. Вау! Та имаше някой. Добре, добре, че обърнах внимание на светулката. На светулката. Моли се да сляза? Не, тогава ще ми даде този бутон? Никой не знае. А, тук сме точно срещу стълбите. Мре, господа. Моля никой да не се спъва по стълбите и да ми изкарва ангел. Някой се качи обаче. Не мисля, че беше самият човек, който гледаше телевизор, защото ако се качи и остава телевизора, малко странно. О, тук се чуха някакви стъпки. Бе, не мога да се махна в момента, защото чистя, т.е. трябва да се довърша прозореца, тогава да мога да се обърна. Но ето тук, не мога и на другата страна се обърна. Тук съм в пералното. Ей, вижте какво мъничко остана, значи заради него не мога да се огледам. Айде, готово ли, давай. My bottle is empty, better grab some more cleaner from the back of my truck. Да, ето там има някой, все още се стои. Значи бутилката ни с спря свършила е. И по-добре да се вземем още една отзад на камиона ни. What? I must have dropped my key somewhere in the yard. Какво начин не мога да отключа, защото някъде съм си изпуснал ключовете. А, ето и ключовете, веднага ги видях. А, то е само един ключ. Here it is, I can finally open the back of the truck. Ето ключа, да накрая мога да отворя отзад на камиона. Ами, готово. Ехе, колко имаме? Имаме, добре, и други неща. Okay, back to where I left off. Айде сега продължим. О, чакай, какво става тука? Там човека го няма и тук виждаме, че някой е влязал през този прозорец. Преди малко това го нямаше. Някой го е набелязал и сега ние, точно като ни извика да чистим, ще хванем как някой ще го премахне, ще го довърши. Айде, този прозорец е готов. Нещо друго. Не знам, нека цъкаме move to next. О, сега сме на втория етаж. Това изглежда като някакви ръце между другото. Много е странно. Обикновено моите прозорци като са мръсни, не стават с някакви червени петна. Ето още една маска. Хм, това е много странно. Ще продължаваме да ги виждаме тези маски. Айде, този прозорец, той е готов. Пойдем, тук сме нависоко, може да виждаме ако някой има някакви неща, дето не е приготвил за нас, но... Да, ой, там горе... И до тавана ще стигнем. И тук, между другото, има още една маска. Ето, стъкно... Здраве, значи... Та има бяла маска, не, това е същата маска всъщност. Та има бяла маска, а той беше някакъв с червена маска. Хм, интересно, някой си го е напрязал. Ядене там, те ядат ли, какво правят? Чай, бързо трябва да почистя, защото ще изпусна от историята. Какво се случва? Има рожден ден? О, боже мой, чара да. О, обаче той се крие зад вратата. Ето го, сигурно сега като изчистим. И ще замахне, или не? Казва ми, щичко, а никой не да я кажа. Пичага, повярвай ми, искам да кажа. Exit бутона не ми работи. Той е просто някаква, нали, майката с детето и си празнува третия рожден нещо, но има три свещички. Дея съм човек, добре. То стите някъде. Майче, натам отиде, успях да видя за секунда само. Е, той е прозорец готов. Чай, бързо, трябва да продължаваме. Като пропускаме, какво... О, тук има друга врата към същата стая. Или се изкрюзват вратата, или се изкрюзват и това голямото червено петно, което нищо... Оп, видял го. Интересно. Тях... О, това вътре няма да го чистя, ще са само прозорци, повярвай ми. Да, тук просто си чистим, никой да не ми обръща внимание, моля те, особено... Чухме и изстрели. Интересно, това е като... усмихващо се личице малко. Вратата на нищо не прилича. Еми, какво направим, нека тук махнем, какво му махаме. По-бързо търкай да се махаме от тук и ние.
Добре, тя двата прозореца нищо не се случи между другото. О! Той качва телата на тавана. След малко не ще стигна до там, тъй че тази ще какво има стол, той ги измъчва. Какво се случва, човек? Чай, нещо, някаква информация ли иска от тях? Не може. Сигурно за комбинацията за сейфа, не са, това е едно от неловичите, обаче той е подготвен някакъв с маска, знае с къде да отиде какво направи. И също не му разбира защо има тия маски навсякъде. Някакъв стар колега ли, от тези моли ги махна наведнъж. Yes, до сега си им пуска някакви грамадни такива червени, където трябва да ги махам по 30 пъти, като ги търкам. Ой, тук има. Като това не го очаквах. Бре, колко са? Мисля, че... А това е маската на убиец. О, не, човек. Добре, цъкаме next. А, между другото, сина не знае какво става с него, защото той беше в долната стая. Може и той да е, между другото. Хм. Това не се бях замислил. Остават, мисля, че три прозореца, тези двата квадратните. И този кръглия. Вижте колко много светулки има. Аз началото се радвах на те, обаче в момента се виждат доста повече светулки. В момента не се радвам на тях, защото те ме разсияха. Ехо. Здравей. Чай, какво? Тук имаше четирима човека. Човек остава по някакъв начин мен да ме оплашат или изненадат. Не знам. А, това е семейство убийци? Най-вероятно. Со уб... О, тя ги няма, те изчезнаха. Да, бяха четиримата около този. Майко мило, добре, това беше един от най-добрите джъмскари, които по никакъв начин не съм очаквал, защото си кам. Има още два прозореца. Те, че нищо не се случи. Кво е това? Hello, clean... А, добре, мисля, че започва от начало, но не. Значи, а, те... Те си ги цапат сами. И с това викат хора. О, боже му, те са наистина семейство, убийци, човек. Вау, добре, това не го очаквах. Аз през цялото време смисля, сина ли някой е набелязал, защото са богати или по някакъв начин. Пък те са просто семейството. И като за първа игра беше много добре, да не забравяме, това е безплатна игра, мисля, даже от един човек, да, от един човек е направена. Много, много добре, впечатлен съм те, че бих се радвал да има някакви нива да видя от самата игра, но ще видим. Да, най-ми хареса, нека отидем към следващата игра. Ето ни и във втората игра, която се казва Exit, или по-точно The Exit 8. Изход, 8-ми изход, някакви такива неща, защото ето в момента отиваме към там. Наказах се в някакво нещо като метро или някаква, аз не знам какво трябва да е точно. И всичко се повтаря и всеки път някакви неща се променят. Е казано, накратко това е. Би трябвало да е около 10-15 минути, сега в момента тук е един човек мина. Нека разгледаме, тук пише no smoking, пушенето забранено, тук за някакъв заболекар, за някакъв магазин, не знам какво трябва това. За животни, за пострижки, някаква се стая, която нищо не мога да правя. Имаме спринт и като цел това е. А, нещо друго, не знам какво трябва с тези неща. Ако някой разбира, може да ги проведе, може да, напиша, да ги проведе, може да напиша в коментарите. А, това е за мейкъп арт, някакви там неща правят на веждите, да я знам аз. А, някакъв нещо като концерт, диско, де да знам, security камера и на operation, че има камера. Аха, ето там има камера и там в другия ъгъл има камера. Добре, тук има три врати, на които пише някакви неща. Не знам какво трябва да е. Това тук пише конкурс. Конкурс за красота. Не, не знам какво трябва да е. Не е конкурс. И тук пак пише забранено пушенето. Keep left, продължавай на ляво. А, по-точно да бъдем от лявата страна, защото виждате, това е разделение. Exit 0. Чай, нали пишеше Exit 8, сега пак е Exit 0. Добре, сега... Мисля, че са същите неща. Со, лека по лека ще се прогресира в играта. Здравейте, господине. Ти знаеш, че ни обикаляем в един същ коридор. Той какво държи телефон и куфарче. Еми, добре, нека продължаваме. Ти ще ми проговориш, лядвим, който застана пред него. А, той се блъска в мене, знае, че то блокираме. Ви, чакай, застани тук малко, опа, ако имаш, ей, какво му става, че, аз бърдичък имате. Но обикновено такива игри отнемат доста пъти да минем през
тях. Това мисля, че е ново. Don't overlook any anomalies. If you find anomalies, turn around immediately. If you don't find anomalies, do not turn back to go out from exit 8. Значи, ако да не пропускам аномалиите, ако видя аномалия, веднага трябва да се обърна, т.е. да тръгна обратно. Това ли трябва да означава? Или ако не намеря аномалии, не трябва да се обръщам, за да стигнем до изход 8. Есо, нека в момента просто да продължим напред. Явно това иска да ми каже играта. Не се обръщай, защото всеки път като се обърнеш, да, ето, изход 1. А, тук има аномалия. Добре, нека ми сега, значи тия плочки не бяха така. Защото не е логично да са по този начин. И сега сме на изход 0, да. Та има нещо. Някакво същество или и аз не знам какво трябва да е. Ето, изход 1. Значи, ако видя нещо, което се е променил, има още една камера. Мисля, че не съм сигурен. Тъй, че продължа. Защото аз бях застанал по средата и не знам дали... А, изход 2, добра, че има 3 камери. Това е нещо като... Та... А... Здрасти. Нещо като тая игра с аномалиите, нали, да гледаме камери и такива неща. Но е доста интересно, между другото, допада ми. Трябва да се обръщам, защо се обърнах в момента. Събру ли се това, че просто съм се обърнал? Не, не се обърна, иначе или продължавам напред, или се връщам. Защото то го пише, ей, не се обръщай, какво ли неща, де да знам. Са, тук е нещо, тос, не, тук свети, тос, държи си телефона. О, не, наистина не трябва да се обръщам, защото тук е изход 0 в момента. О, боже. Еми, това може да отнеме малко време, защото аз докато изтествам всякакви неща. Изход 2, значи може да се пусне аномалия, може да не се пусне аномалия. Изход 0, чакай. Добре, там не видях аномалия, наистина. Сега трябва да се обърна? Мога ли да вляза? Мога, мога. А. Ало? А. Ако ви отворят някаква врата и не знаете кой е отворил или на къде ходи вратата, води към някакво тъмно място, не влезайте. Има си телефон, държи си куфърчето. Ми, човек, наистина не виждам някакви промени. И пак съм на изход 0. О. Това е ново. Но. Ще кажа, че трябва да си и те. Не знам. Добре, нека не са, тук пише нещо, ко... Лампите светят по някакъв странен начин, значи се трябва да се обърна. И това е изход 1. Добре, значи трябва да доста внимателен за всякакви неща да гледам. О, някакъв постер с някакво страшно лице, значи сега пак трябва да се обърна. Окей, сега вече като съм по-бавен и като не спринтирам навсякъде и гледам всякакви неща, съм доста по-внимателен. Да го кажем така. Еми, тук нямаше нищо, смисъл... О, отиваме към тройката. Добре, опитвам се да добавям... Ще опитам по-точно да добавя повечето неща, които те е казано правено. Често казано е едно и също, вървя бавно. Гледам на всяка еча. Да, тук това си е горе и напред има още. И ето я трябва да гледам, защото мисля, че и за него някакви промени ще има, ама... За сега не виждам. Добре, как да е? Тос, тук... Не. Към четворката ли отиваме? Това ли беше? О, мага, наистина. Така че има някои лесни, има някои трудни явно. Тъй, че трябва да гледам на сега. Какво за бог, има някакво лице на тавана. А, това е обръщалка към петицата. О, добре. Со, колко и да съм внимателен, ако объркам нещо, не знам, човек. Со, ето отиваме към шестицата, тъй, че там изглежда малко тъмно. Или аз му и вече да си измислям някакви неща, защото искам да съм по-внимателен. И между другото е този знак, също проверявам, където пише конкурс. Тоест тук, нищо тук. Много странно, даде ми две нива без нищо. Да, разбирам що. Защото ме пусна на нулата в момента и трябва да започна от начало, сега всякакви аномалии могат да се пуснат. Ето виждам такива, значи трябва да се върна и ще ме даде тройка, нали? Да, о, добре. О, четворка, благодаря. О, добре, това едва се вижда, но ето този е някакъв променен на постера, който не знам някакъв... Видял съм нещо много страшно и сега отяваме към пицата и сега видим тук. Ха. Между другото всеки път като направи штрък, някакво такова мисля, че той се появява или нещо има. Ето вижте как се трябва да изглежда този нормално.
всичко се държи както трябва той. Не, мисля, че това може да ме следва, не знам, защото все пак с някакви очи просто сложени тъй. Отиваме към 6, дами и господа. Какво? О, боже мой, някаква вода! Бягай! Бягай! О, боже мой, как мога го направите това, бе, човек? Конкорс, чакай сега тук. На седмо съм, тъй, че тук изгубих малко тос. Тъй, добре, врати, шахти. Еми, аз се обърнах около 30 пъти, ако нещо е станало. Извиня, на къде трябва ходя? Здрасти. Наса. О, мага, отиваме към 8. Чакай, това ли? Тук трябва да проверявам? Добре, ще проверявам се пак. Това беше изключително отвратително. Чух се на къде трябва отива напред, назад, защото се оттърса светлина. Нямаше никакъв светлина, имах от някакъв фенер, аз не знам. Тук не пише нищо, то си същия. Мисля, че минахме играта. Нали, защото търсим изход 8. Благодаря. Благодаря. О, боже мой. The exit. Go out from exit 8. Вау. И това беше играта. Еми, това беше наистина отново добра игра, тъй че нямам какво да кажа наистина, просто уникално. Отнема доста време да се свикне, защото аномалиите, които търсиш, тъй казвам, са някакви малки или някакви не мога ги видиш винаги. Шприно това с водата, нали, то се видя, обаче някой чужго, някой сега идва ли, не идва ли, какво нещо става ли там, ще се зарви ли, да я знам. Thank you for listening, down the ground, 50 човек, да пъде, с фейни кази, сме казали, да ретени, това може си. Има 22 аномалии, които не съм открил. Вие луди ли сте? Е, че ние видяхме доста ви, че слушам още 22 аномалии. Защото между другото играта има два ачивмента, да я минем, нали, да избягаме, да излезем от изход 8, което направихме сега. И другия е да намериш всички аномалии, които просто трябва явно да играеш, да бягаш, тъй че това е. Но това беше играта The Exit 8, където обикаляме и търсим аномалии, искаме да избягаме, ако видим нещо трябва да се върнем, което наистина много ми допадна, аз много харесвам такива игри, даже не знаех какво да очаквам точно от тази игра, като си я взех, но много ми хареса. Така че нека тя ми към следващата игра. Ето ни в третата и последна игра за този епизод на 3, която се казва Silk Bulb Test Demo, понеже цялата игра все още не е излязла. И в тази игра трябва да правим някакъв тест и... Да, накратко е това. Но пак се води страшно, така че нека видим. Калибрираме, добре. Please stay seated for the duration of the test. Моля ви, бъдете седнал за, нали, теста. Добре. You prefer the color red. Предпочиташ цвет, червения цвят. Вярно, грешно. Таймер? Какво? Со не мога да се движа, което е странно. Добре, предпочитам цвета червено. Нека цъкнем, да, деда знам, що не. Result hate, participant hates the color. Че какво? Мразя цвета черно. Не знам как да го сте. You pressed A. A is true if you love red. Натисна A. A е вярно. Обичаш червено. Добре. Не знам. Calibration key. 5 пъти A, 1 път B. 1, 2, 3, 4, 5. Нали, направя го. Супер. Calibration complete. Добре. О, мага, зад няма някакви неща. Това друг... Чай, какво е това? This is an image of a... Това е снимка на врата. Грешно. Това са двама човека. Това е снимка на врата. Не, не е врата. Това е бебе. Това е врата. Да, това вече е врата. Тук се признавам. Това не е врата, това е някакво същество, мисля, че. Някой ми каза, събуди се, беше зад мен, точно и today was special, днес беше специален ден. Не. Това е снимка на часовник. Не, не е часовник, това е врата. Това не е часовник, това е някакво куче. Това е часовник, да, това вече е часовник, познахте, вау. Со, какво? Аз тренирам AI или? Това е снимка на часовник. Да, това е часовник отново. Това е снимка на телефон. Не, това е някакъв човек.
Много странно. Това е телефон 2. Това е телефон. Добре, тук сега има само една грешка на телефона. Това не е телефон, вече има две грешки. Как това ще е телефон? Това са 5 човека, човек. Телефон не, това е някаква кола. Това е някакъв човек. Да, това е човек. Така. Това е човек. Еми... куче. Айде. Това е човек, не това е кола. това е снимка на човек. Ами на двама е... ще цъкна, да. Ай, са те. Значи тук има врата и някакви тела. Или... я знам, ще има чували. Има поне един човек. Какво е това? Какво за бълга гледане, човек? Някакви същества, някакви чудовища. О, мага, това е зад мен. Какво се случва? Аз се движа ли, бе? Пак 5 пъти, добре. 1, 2, 3, 4, 5, B. Добре, това стана. Calibration complete. О, мага, готово е. Вау. А това ето там, виждам го, ето го. Много странна игра сега. Calibration, да, добре, next. Че, какво? Точки 15 от 16. За човека ли обърках? Мисля, че за човека. Или един въпрос, където пропуснах. Да, където не успя да отговоря на време. Това е снимка на приятел. Ами, нямам такива приятели, които се виждат по такъв начин, но добре. На приятел. Нямам такъв приятел. Отново извинявам се. Приятел. Не, извинявам се. Нямам и такъв приятел. Сега какво ще кажат? Нямам приятели. Това също не е приятел. Какво се случва, човек? Къде това съществува? Не знам. Това е с някакъв странник непознат. Да, това е точно така. Това е някакъв тук до мен, не мога видя. Някакъв странник. Ами да, това не го познавам, тъй че не знам какъв е. Това е снимка някакъв странник. Ами да, и тя също не ги познавам, то макар че са два наде. Стрейнджер, отново странник. Да, тя също не ги познавам. Do not trust them, не им вярвай. Партиспанти са poor judge of character. Тук някакви врати отварят, какво се случва? Со, нищо не се вижда, тъмне. Не им вярвай. Добре, няма да им вярвам, които да са те. You ate breakfast this morning. Закусва тази сутрин. Ами да, това е вярно. Ти яде сам. Това също е вярно. Що е толкова лично? Знаеш, тук ще са таком или какво? Ти скоча. Ти често ядеш сам. Со, вярно е, защото живея сам. There is safety in being home. Има някакво... някаква безопасност да си сам. Ами... ешка, не, защото не е точно вярно. You feel guilty when you're alone. Чувстваш се виновен, като си сам. Не. Then why are you here? Тогава защо си тук? Ами имам само един отговор, не знам. Честно казвам, аз не знам, защо съм тук, човек. Чувстваш се сам в група хора, нали? Не, чак такова не. Time will wash you away. Времето ще премахне някакви такива глупости. Еми... знаеш кака, да знам, че какво гласувам. Вярно или не. Тогава не гледай за теб. Къде? Нямам друго място, къде да гледам зад мен. Окей. Calibration key. Тук няма никой. Едно, две, три, четири, пет, Б. Айде, готово. Calibration complete. Не мога да цъкна нищо. Само мога да е. А! Какво е това? Calibration. Имам джойстик вече. What? Това е яко. Направи го. Calibration. Здравей. Каквото и да си ти. Това изглежда като някакво чудовище от FNAF. О, странно, човек. Calibration. Къде е това? Давай. Ето, Calibration де? О, боже мой. Добре, зад мен има някакво същество. Че, това е като мерник. О, боже мой. Тук ще кажа, че това е като някакъв мерник. Добре, Calibration complete, разбрах. Това е отвратително. Добре, всеки път се движи като... не гледай надолу. Е, гледах надолу. Кво направи? Зад мен? Спри!
Окей, okay, yes, да, добре. Няма как да не гледам надолу, защото това... Стига. Майко, толкова е плюс. Participant failed successfully. О, боже ме, calibration failure, please restart test. Да. Значи ми дава да... Добре, ще се събудя. Дава ми три опции да натисна Control, Insert или End, за да направя някакви неща. Нека натисна Control. Това е странно. Чек, какво? Като цъкна Retry? А може се движа? Това е тая игра, където насам трябва ти явно имаш, защото има телефон. Света е. Се играе. Какво толкова? Едва виждам. Къде отивам? Събуди се. Добре. Макар че не знам. Събуден съм. Здравей. Това изглежда като бакрум с някакво такова, че. Today, днес беше специално. Еми, да, беше специално. Това, да, днес беше специално. Разбрахме вече няколко пъти. Calibration complete, exit test, thank you for your participation. Thank you for participation. Дори не цъкнах. О, това беше. Това беше играта Silk Bulb Test демото, което беше нещо много странно. Те казвам, зависи какво отгоре, ще се случват някакви неща. И ако оцелееш... Нещо се случва, не знам, защото те демото си още някак разбирам, така че чакам да излезе цялата игра, може тогава да я погледнем отново. Но като за демо това беше отново много хубаво, така че от доста време мисля, че не е имало такъв епизод, в който и трите игри да ми харесат. И това беше един от тях, така че и трите игри са, бих казал, 10 от 10 стабилно. Така че до тук ще бъде този епизод. Ако ви е харесал, искате още подобен видео, ударете бутона за харесване, абонирайте се на Haribo. В Sunday Habit има Haribo мърч, а в GPLG е моят спотек кода Haribo за още 5% бонус на цялата ви поръчка по всяко едно време, така че всякакви линкове долу в описанието в коментари. А сега идва време за златните Haribo-та. Членовете на този профил, които ще бъдат списани тук до мен, така че благодаря на всеки един, който е член, който подкрепя профил, искаш да още повече видео. Еми, ето един епизод на 3. Между другото, тези епизоди на 3 са много интересни, защото понякога се получава с сайт, да не кажа, ама 3 игри, които са отврат, за нищо не стават. И много рядко се получава 3 игри, които са просто топа на топа. Например, този епизод мисля, че за сега ми е един от най-любимите. Но като цяло епизодите на 3 мисля, че са ми една от най-любимите по рейс, защото се получава с някакви странни игри тестове, които са сравнително кратички. Така че това е, тъй казвам, чара, бих казал на тая поредица. Цяло много добре игри за този епизод и да, хора, благодаря, че гледахте, до следващото видео и довиждане!